да живеете по свои собствени правила? Искате ли да се присъедините към свят на красота, да се срещате с интересни хора, да обменяте козметични съвети и да откривате прекрасни нови продукти? Готови ли сте да печелите пари от света на козметиката? Oriflame започна от мечтата да даде възможност на хората да променят живота си и да сбъднат мечтите си. Основахме Oriflame с мечтата да дадем на хората шанс да изградят свое по-добро бъдеще, като предлагаме вдъхновена от природата шведска козметика и динамична бизнес възможност, достъпна за всеки. Днес тази мечта вдъхновява милиони хора по света да имат живот, за който винаги са мечтали. Oriflame се превърна в най-голямата европейска козметична компания, продаваща директно с повече от 3 милиона консултанти по целия свят и годишен оборот от почти 1,5 милиарда евро. Днес с Йонас се гордеем, че нашата мечта даде шанс на милиони хора. Ставайки част от Oriflame, те получават възможността да имат по-добри доходи и да осигурят по-добър живот за себе си и своите семейства. Oriflame винаги се отнасила с уважение към хората и планетата и помага на деца в нужда чрез своята фондация. Нейният фокус е образованието и целта ни е да дадем възможност на децата да овладеят знанията и уменията, които ще им позволят да имат по-добро бъдеще. Мисията на Oriflame е да сбъдва мечти. Възможността на Oriflame ви помага да имате живота, за който винаги сте мечтали. С нас изглеждате добре, печелите пари и се забавлявате. Благодаря продукции Oriflame я всегда уверена в том, что отлично выгляжу и прекрасно себя чувствую. Выглядеть молодо и привлекательно – об этом мечтают все. И я рада предложить людям осуществление этой мечты. Красотата е много повече от козметика. Oriflame вярва в красотата, която ви помага да изглеждате и да се чувствате добре. С помощта на естествени хранителни добавки, иновативни козметични продукти и най-новите модни аксесуари. Oriflame предлага над 1000 продукта, вдъхновени от мечтите. Всичко в Oriflame започва с човешката мечта за по-добър живот. Вашите мечти и желания ни вдъхновиха да създадем най-добрата бизнес възможност и най-добрите продукти, с които да създадете сами мечтаното си бъдеще. И за това Oriflame обещава вашите мечти, наше вдъхновение. В Швеция имаме международен екип, който се е посветил на разработването на висококачествени и ефективни козметични и уелнес продукти. Предлагаме най-новото в красотата, създадено чрез силата на природата, съчетана с най-новите научни открития и модни тенденции. Oriflame има 150 учени, които разработват активни съставки в нашия глобален изследователски център, както и в Институт за грижа за кожата. Estoy desarrollando el estilo de vida de mis sueños con Oriflame. Solo inicias con una mínima inversión sin riesgos, inviertes tu tiempo y tu pasión y todo es posible. Ahora soy dueña de mi propio negocio, he logrado libertad financiera, seguridad para mi familia, para mi futuro y algo muy importante, libertad personal. При нас важни сте вие. Мечтаете ли за доходи, които ще ви позволят да имате повече свободно време? Мечтаете ли за свобода, лукс, награди и професионално признание? Да спечелите малко допълнителни пари или да изградите собствен бизнес? Вие решавате. Просто се регистрирайте в Oriflame и се наслаждавайте на нашите продукти с консултантска отстъпка. Започнете да предлагате любимите си продукти от Oriflame на приятелите, близките и колегите си и спечелете пари още днес. Ще печелите допълнително, ако поканите и други да се присъединят към Oriflame. Планът на успеха на Oriflame предлага безкрайни възможности без никакъв риск. Успехът и доходите зависят от времето и усилията, които полагате. Oriflame и лидерите на Oriflame ще ви подкрепят с пълен набор от инструменти и тренинги, включително онлайн приложения, онлайн обучения, за които не е нужно да имате предварителен опит.
Oriflame има уникална бизнес концепция. Печели пари днес и сбъдни мечтите си утре. Можете да започнете да печелите пари от първия ден и да създадете свой бизнес утре. Когато се присъедините към Oriflame, ще получавате признание за успехите си, ще се наслаждавате на луксозни пътувания и ще присъствате на международни събития и мотивационни семинари. Това е вашият шанс да имате живота, за който сте мечтали. Мисията на Oriflame е да ви помогне да сбъднете мечтите си. Присъединявайки се към Oriflame днес, имате шанс да започнете едно невероятно пътешествие към живота на мечтите. Ние, служителите и лидерите на Oriflame, ви обещаваме да ви подкрепяме по пътя към успеха. И ви желаем успешен старт в Oriflame. Не пропускайте тази възможност. Свържете се с вашия консултант на Oriflame и започнете да сбъдвате мечтите си. Oriflame. Вашите мечти, наше вдъхновение.